10 години чакане, безброй сълзи, безброй молитви. Днес най-накрая държа в ръцете си моето малко ангелче. Благодаря на Бога за Неговото благословение. Той не закъсня. Неговото време е винаги перфектно. Това малко ангелче е чудото, което Бог ми изпрати. Той е моята надежда и свидетелство за моята вяра. През дългото чакане научих да бъда търпелива, да вярвам и да се моля. А днес най-накрая видях чудото на Бог. Независимо какво чакате, винаги помнете, че Неговият план е най-добрият момент. Благодаря на всички, които ни подкрепяха по пътя. Независимо колко големи са вашите желания, никога не губете вяра. Ако и вие вярвате, че чудото на Бог идва към вас, оставете коментар и споделете вашата история. Или я споделете с приятели, които чакат.